За съжаление, пневмонията все още е една от най-тежко протичащите инфекции. Въпреки наличието на съвременни антибиотични средства, тя е основната причина за смъртен изход при инфекциозните заболявания. Можете да използвате билки и домашни средства за лечение на пневмония само като допълнение към основното лечение. Те могат да предоставят облегчение на симптомите, укрепване на имунитета и ускоряване на възстановяването. За да се справите бързо с това състояние, можете да използвате нашите лесни домашни рецепти. В нашия канал можете да намерите различни домашни съвети за естествено подсилване на имунната система, както и още рецепти за лечение на хрема и кашлица, които също може да са ви полезни. За ваше удобство оставям линкове в описанието на видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала Моето здраве. Чесън. Антимикробните свойства на чесъна доказано помагат срещу бактериите, вирусите и гъбичките. Освен това, спомага за понижаване на температурата и улеснява отделянето на натрупаните храчки и секрет в дихателните пътища. Смесете една чаша прясно мляко с 2 чаши вода и добавете 5 скилитки счукан чесън. Поставете на котлуна и оставете да ври, докато течността остане 1/4 от първоначалното си количество. Пийте 3 пъти на ден. Друг вариант да използвате чесън при пневмония е в комбинация с равни количества пресен лимонов сок и мед. Приемайте 2 до 3 супени лъжици от това лекарство 4 пъти на ден. Горещ чай, приготвен от джинджифил, чесън и пчелен мед е друго подходящо средство при това заболяване. Лют червен пипер. Лютият червен пипер е с високо съдържание на капсаицин, който стимулира втечняването и полесното отстраняване на секрецията от дихателните пътища и белия дроб. Това помага за бързо прочистване на дихателните пътища и облегчаване на дишането и спомага за възстановяването на възпалените лигавици. Смесете малко лимонов сок и щипка лют червен пипер в чаша гореща вода. Пийте няколко пъти на ден. Също така, може да добавите малко лют червен пипер към чаша сок от моркови. Сусамово семе. Сусамът има отхрачващо действие и спомага за извеждане на храчките. Сварете една супена лъжица сусамово семе в чаша вода за няколко минути. Добавете една супена лъжица ленено семе и оставете още няколко минути да поври. Прецедете течността и добавете една лъжица пчелен мед и щипка сол. Пийте от тази течност веднъж дневно. Куркума. Тази билка доказано работи активно като муколитик и разтваря ефективно бронхиалния секрет от дихателните пътища. Плюс това има силни антивирусни и антибактериални свойства, които помагат в борбата с инфекциите. Добавете куркума на прах към затоплено синапено масло, за да направите паста, която да втривате в гърдите си. Можете да разтворите в чаша топло мляко една чайна лъжичка куркума на прах и лъжица пчелен мед. Или смесете половин чайна лъжичка куркума и 1/4 чайна лъжичка черен пипер на прах в чаша топло мляко. Това също е добра рецепта при пневмония. Ехинацея. Това е една от най-добрите билки срещу настинка и грип. Твърди се, че тази билка стимулира имунната система и повишава устойчивостта към инфекциозни заболявания. В действителност тя стимулира способността на имунните клетки да поглъщат и обезвреждат инфекциозни агенти. Затова, още при първите признаци за засягане на белия дроб от инфекция, е добре да приемате билката под формата на чай или тинктура. Чай срещу пневмония може да направите като смесите. Една чайна лъжичка ехинацея. Една чайна лъжичка лайка. Една чайна лъжичка листа от мента. Една супена лъжица пчелен мед. Един резен лимон. 2 чаши гореща вода. Добавете билките към водата и оставете да ври за около 5 минути. След като свалите от котлуна, добавете меда и резенчето лимон. Пийте от този вкусен чай веднъж или 2 пъти на ден. Ето и една рецепта за домашен билков сироп срещу кашлица.
Употребата на този сироп ще помогне за разтварянето и отделянето на слузта от белите дробове, което ще облегчи и симптомите при пневмония. Нужни са ви 1 чаша вода, 1 чаша мед, по 1 лъжица изсушени листа от лупен, изсушен пчелник, листа от розмарин, канелени кори смлени на фин прах, сух нарязан джинджифил и 1 чайна лъжичка лют червен пипер. Смесете всички съставки в подходящ съд и оставете да заври. След това намалете котлуна и оставете да какри, докато остане половината от първоначалното количество. Трябва да приемате по 1 чайна лъжичка от този отхрачващ сироп на всеки 2 часа. Съхранявате останалото количество в хладилник. Въпреки приложението на едно или няколко от предложените домашни средства, не трябва да прекъсвате пълният курс на лечение, предписан от вашия лекар, дори ако забележите, че настъпва подобрение. Преустановяването на лекарствената терапия, преди да е настъпило цялостно оздравяване, може да причини рецидив или други усложнения. Освен всичко изброено, осигурете си достатъчно почивка и много течности. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.